Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ще играем слашър на яхтата. Преди да започнем, не забравяйте, че може да използвате промокода пакта за 10% отстъпка на всички продукти в OZON.BG. Също така, ако искате още GTA 5 Online, не забравяйте да струшите лайк бутона. Ако не сте се абонирали за моят канал, може да го направите, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега, приятно гледане! Чакайте, ще си изключа фенера първоначално, за да не прогоня хора, ако има около мен. Ето тук някой влезе в тази стая. Къде си, приятел? Ще ядеш шамар. Така, умирай, монстъра. Много съжалявам, монстърче, но ти трябваше първи да умреш. Нека потърсим сега и другите хора. Кой е това, Бого? Съжалявам много, Богич. Тази баня има ли някой? Не. Ами тук? Не. Крадеца ми се смееше до сега. Бум! Това е добро място, между другото. До сега не съм търсил хора тук. И ако не го бях видял, нямаше и да го видя. Така, насам има ли някой? Не. Как че няма, бе? Крадеца! Ето защо ми се е смеял той. Къде се криеше до леглото? Гад малка! Ето натам видях някой. С пълна газ тръгвам към него. Май слезе долу в машиното. Леле, как се слайднах само. Чакайте да не изпадна от кораба. Включвам фенерчето. Май е над мен, обаче не знам. Чувам стъпки. Тук няма никой. Я да влезем в машиното. Нищо не виждам натам. Олеле. Много е тъмно, бе. Я да видим отсам. Изненада? Няма никой. Тук дали се крие някой? Не. Добре. Излизам отвън и ще търся хората там. Времето ми изтича, а остават цели трима човека. Това ме притеснява. От тук не мога да се кача на вторият етаж. Трябва да обиколя чак от другата страна. Бързо! Мръсна газ на там. То даже няма да езера се кача най-отгоре и да се пазя. Чакайте. Давай. Качваме се нагоре. Това е най-доброто, което мога да направя. Иначе ще ме унищожат. Горима човек! И... не го убих. 11 секунди. Къде отиде? Не! Избяга ми! Качвам се нагоре! Бързо! Не успях да се кача. Леле! Сега мене ще ме бият. Бъгнах се тук. Майчице мила! Трябва да бъда внимателен, за да не изям шамар като предният път. Не! Думна ме коцака! От първия изстрел! Как свети кораба и изведнъж тока изгасва. Дали е добре да седя тук? Ако той скочи оттам, аз ще мога да избягам на другата страна, но пък ако не скочи, не знам какво ще направя. Здравей, приятелю, кой си ти? Николов. Знаете ли какво? Ще се кача на покрива. И оттам ще гледам къде са. Коцака уби Богича. Кой си ти? А пак същия човек. Тук поне имам видимост. И мога да го очаквам и да бягам. Ох, паднах. Няма що. Здрасти, крадец. Виждам те. Бягай! Няма да бягам! Ето го! Дръжте го! Аз мога да застана... Ето така. И да светя в него, за да го видят. Как ми се кара? Бягай, ми вика. Е, това тук е моето местенце. Заставам тук. Хайде, бе. Моя си легна! What? Телепортна ме... Влез, бе, човек! Ето така. Вижте. Ето тук. До дивана. И мястото е направо уникално.
Три. Две. Едно. Излизам от тук. И... А, това не е слашера. Това е някой друг. Качвам се на покрива. Надявам се само да не е той там, защото ще ме изтърбуши без никакъв проблем. И отивам да го търся. Мога да се обзаложа, че е в машинното. Кой си ти? Леле, и тримата дойдохме насам да го търсим, а него го няма. Коце! Къде си, коценце? Качвам се ето тук. Кой си ти? Слашера! Ето го! Приятелю млад. Не! Оу, да! Йес! Пръснах ли тебе? Отмъщението е сладко! Уу! Така. Влизам навътре. Има ли някой тук? Охо, има много ясно. Така, шамарче за теб, шамарче и за теб. Дабл кил. Монстър и куцака. Сега ще се върна назад. И нека видим дали ще успея да открия още хора. Преди крадеца се криеше тук. Този път обаче го няма. Къде си, крадло? Идвам за теб. Някой светеше с фенерче. Не искам да си губя времето за да слизам в машинното. Я да видим сега. Има ли някой в апартаментите? Ето тук. Охо, има много ясно. Шамарче, кой си ти? Ебати прото. Вече съм на килстрик. Идвам да търся още хора. Така, тук няма никой. И тук няма никой. Ооо! Какво правиш, бе, приятел? Как го думнах само. Пак останаха трима. А, не. Не искам да се повтаря предната история. Затова трябва да убия малко повече хора. Няма никой. Добре. Излизам навън. Крадеца, Николов и Сън Вайпър. Нещо не те виждам в машинното. Той сам ме кара да отида на там. Ей, обратна психология използваш. Я да видя дали някой се е върнал тук. Не. Окей, качвам се нагоре. Тук няма никой. Охо, ето натам бяга някой. Така, мръсна газ. Ето тук понякога се крият хора. Няма никой. Този пич обаче успя да се измъкне. И аз да се кача на покрива, за да проверя. 45 секунди, нямам време. Къде беше моето място, бе? Някой светка отдолу. Аз тотално забравих къде се скрих преди. Това моля го щупя, мога. Влизам с злом. Тук няма никой. Ето това тук е моето място. Лошо, времето изтича. Отново има трима души, които са живи. Ми, бай-бай, хора. Качвам се на покрива. Хайде. Оле-ле. Пак ще трябва да оцелявам срещу трима. Оооо, крадеца, как го думнах. Ето там има някой. Не. Двама съм. А, уби ме. Сън Вайпъра. Първият рунд умрях. Вторият обаче си отмъстих. И накрая вече, какво стана, дойдоха ми двама и ме изнасилиха. Все пак надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите един мощен лайк. Също така може да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, ако сте нов. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!